Здравейте! Аз съм Теди Ангелова и съм спортен психолог. Вярвам, че всички сте чували или сте използвали изрази като той няма психика, тя няма психика, без психика няма как да стане в спорта, психически го пречупиха и така нататък. Какво всъщност е психиката? Всички ние, хората, освен външната обвивка, която наричаме тяло, имаме и нещо вътре в нас. В нас има цял един свят от мисли, емоции, чувства, преживявания. Или иначе казано, имаме душа. Всички хора сме и тяло, и душа. Това, че не може да пипнем и да видим душата, не означава, че я нямаме. Всеки един човек я има. И всеки един човек изпитва емоции. Някои хора са по-емоционални, повече може да видите на лицето през тялото им каква емоция изпитват. Други също са емоционални, но не показват толкова много емоциите си, чисто лицево и с тялото си. Но това не означава, че те не ги изпитват. Когато поглъщаме емоциите, да им ги вътре в себе си, обикновено в един момент се получава като тенджера под налягане и от някъде избива. Но това е една друга тема. Говорила съм по нея. Сега искам да се съсредоточа върху това какво е психиката ни. Всъщност психиката ни е душата ни, нашите преживявания, мисли и емоции. И това, че някои хора са по-тревожни, не реагират толкова добре на стресови ситуации, не означава, че нямат психика. Означава, че е необходимо да работят повече с емоциите си и с мислите си. Защото на ден през главата ни преминават около 66-70 хиляди мисли, от които 80% са негативни. Ние се раждаме и някакси по презумпция започваме да мислим негативно. Много голяма част от тези мисли са абсолютно несъзнателни. И всъщност какво правят по-успешните хора? По-успешните хора успяват този огромен, този висок процент на негативни мисли, който е около 75-80, да го намалят малко. Това, че някой изпитва по-висока тревожност в напрегнати ситуации, може да значи, че когато е бил малък, е бил физически насилван, примерно. Да кажем, че едно дете, което се прибира от училище, имало е изпит, тест, класно и не е получило оценката, която родителите са му искали. И да кажем, тези родители са реагирали физически към него, са му посягали, е най-нормалното нещо това дете като пораства и като стане вече един възрастен или младеж, да изпитва високи нива на тревожност в една подобна ситуация. Подобна ситуация може да бъде на корта, на игрището, когато има състезание. Защо? Защото в неговата глава е, че сега, ако няма резултатът, който се иска от него, било то треньор, родители, има последствия. И тези последствия за него водят до болка. И разбира се, той иска да се предпази от тази болка, защото всички ни е заложено да се пазим от болката. Това беше един прост пример, но има редица фактори, външни, нашите вътрешни преживявания, мисли и емоции, които са ни се случвали, когато сме били малки, които влияят днес на това как ние се справяме в стресови ситуации, на това как ние управляваме емоциите си. И както неведнъж съм казвала, мислите, емоциите, това може да се тренира и може да се подобри, може да изградим нови модели, мисловни и нови реакции на дадена емоция. Например, има хора, които когато изпитват страх, те бягат, те се затварят. Затварят се чисто и... затварят се чисто, в смисъл спират да говорят, но могат да се затворят чисто с тялото си, да се затворят в черупката си. На различни ситуации, когато изпитват страх. И разбира се, тази реакция може да се работи върху нея. И да, става с усилия, съзнателни усилия в тази посока. Така че психиката ни, общо взето е душата ни. Думата психология означава наука за душата. Ние не сме само тяло. И както съм ви казвала и друг път, с тези от вас, които ме следите, когато нараните ръката си, търсим лекар. Нали? Търсите лекар най-вероятно. Когато нараним душата си, по същия начин може да потърсим подкрепа. Но, един голям, удивителен но,
Не чакайте ножа добре доколко за да потърсите специалист. Хубаво е да си изградите навик, да ходите на профилактични изследвания, на профилактични прегледи. Същото се отнася и за душата ни. Така че грижете се и за тялото, и за това, което е вътре във вас. Ще се радвам да споделите видеото, за да може да достигне до повече хора.